вечер, България! Започва последният печели. И тази вечер ще валят въпроси в ефира на Българската национална телевизия. За някои от участниците те ще се превърнат в унищожителна градушка, но за един от тях ще изгрее слънце на хоризонта. Но стига съм се правил на Мичо Празников. Ето го и първият въпрос към вас, скъпи зрители. Как се казва химнът на България? Хайде да играем последният печели! Първи посрещаме 10-кратният победител в последния печели, Валери Георгиев от Благоевград. Добър вечер! Добър вечер! Зелената банка тежеше за теб. А сега да посрещнем и твоите опоненти в днешният епизод. Първият е Емил Моралийски от София. Здравей, Емил. Добре дошъл в студиото на последния печери. Благодаря. Следващият опонент за днешният епизод е Стоян Попов от Благоевград. Здравей, Стоян. Добре дошъл в студиото на последния печери. Здравейте, добре заварил. А сега да посрещнем и последният претендент за днешният епизод. Теодор Пенев от Стара Загора. Здравей, Теодор. Добре дошъл в последния печери. И тъй като последен влизаш, пръв ще ми дадеш малко информация за теб. Аз съм Теодор Пенев от Стара Загора, по образование съм журналист, по професия работя в гейминг индустрията. Свободно се време основно се занимавам с видеоигри, често обичам да излизам в планината и да практикувам спорт, най-често футбол. Кратко, ясно. Дошъл си за победа. Абсолютно. Пожелавам ти успешна и забавна игра. Благодаря. И да се видим трети кръг. Стоян, каква е твоята история? Здравейте, аз се казвам Стоян Попов, родом съм от Благоевград, но живея и работя в София. По образование съм инженер-геодезист, но в момент се занимавам с немски език, правя преводи и да, и аз също съм дошъл за победа. Чудесно, вече двама претенденти за победа. Това е великолепно начало. Така че пожелавам ти успешна игра и да се срещнем в трети кръг. Благодаря ви. Емил, каква е твоята история? Здравейте, аз се казвам Емил Моралийски, на 29 години от София. По образование професор съм инженер, работя в шведска международна компания и се занимавам с качеството на продукцията. Също така като хобита, нали, пътувания, фотография, пък и отскоро пея, правя авторски песни и с един китарист кавър на алтернативни рок парчета. Но като цяло това е. Великолепно. Бих те нарекал колега, но аз пък не съм инженер. Но пожелавам ти успешна игра и да се срещнем в трети кръг. И така, искам да дам отново думата на 10-кратния победител Валери. Разкажи нещо за теб на тези симпатични млади мъже. Благодаря за вниманието. Тази вечер очаквам от тези млади хора да намерим общ език в посока да направим една атрактивна, интересна, занимателна игра, която да бъде интересна на зрителите. Валери, кажи ми честно, как ти изпрати жена ти днес? Листа ли вода пред теб? Какво ти каза? Ами да, пожелавам ми успех, но по-важно е как ще ме посрещне. Обещава да въртне една баничка с лапът и коприва, така че... Всичко е в твоя ръце. Разбира се, да. Ако събереш двете единици, не едно и едно е две, а едно и едно е 11, да, ще има и баничка. Да, благодаря. Така че, Валери, между теб и баница да стоят Емил, Стоян и Теодор. Пожелавам на всички успешна и забавна игра. Благодаря. Ето го и въпроса, който преди малко зададах на нашите зрители. Как се казва химнът на България? Теодор. Химна на България се казва Мила Родино. Ти си най-млад, Теодор. И си най-бърз. И даваш първият верен отговор за днешният епизод. И ти получаваш правото да стартираш днешният епизод. Посрещнете сферите на познание в днешният епизод. Нарцис, ушинос гърло, червило и герой на четири лапи. И така, Теодор, какъв ще бъде твоят избор за старт на днешният епизод? Нека започнем на едро. 40 точки, герой на четири лапи. Охо! Избираш много, много интересна стратегия. Защо? Гледал съм няколко десетки предавания на последния печели и може да кажа, че се опитам да комбинирам стратегиите, които съм видял в тях. Добре. Дано да проработи. Ето го и въпрос за 40 точки в сфера герой на 4 лапи. С кое име е по-известен Реджиналд фон Равенхорст? Валери, слушам те. Да не би да става дума за
четириногия герой Рин Тин Тин. Не става дума за него. Втори, трети и четвърти шанс. Ще ви кажа само, че той работи в екип от трима души в отдел убийства на Виенската криминална полиция. Обучена немска овчарка, наречена комисар Рекс. Знаехте го, нали? Да. Така, първите 40 заминаха. Теодор, следващ избор. Ами нека да пробваме пак с герои на 4 лапи, но този път за 20 точки. От каква порода са известните анимационни герои Понго и Пердита? Теодор. Да пробваме с лабрадори. Еми не са лабрадори. Втори, трети, четвърти шанс. Емо, Валери и Стоян. Емо. Не бяха ли пудели? Пудели? Да. Не бяха, Емо. Не са и пудели. Трети, четвърти шанс. Валери и Стоян. Валери. Далматинци. Разбира се, че са далматинци. 20 точки записваш и ти в твоята банка. Двамата са главните действащи лица в 101 далматинци. И така, Валери, следващата сфера за колко точки? Нека да видим какво се крие зад въпроса за 10 точки в сфера червило. Коя английска кралица въвежда носенето на червено червило? Еми? Елизабет II. Не е верният отговор това. Втори, трети, четвърти шанс. Валери? Виктория. И Виктория не е Валери. Трети, четвърти шанс. Стоян и Теодор. Теодор. Нека пробваме с Екатерина Велика. Не беше ли императрица на Руската империя? Да. И това не е верен отговор. Стоян, имаш ли решение на този въпрос? Ами, ще пробвам. Елизабет I. Би удари в десятката, Стоян. Верен отговор. 10 точки би от твоята банка. Нещо знаеш ли повече по този въпрос? Ако не се лъжа, тя е дъщеря на крал Хенри VIII. Като мисля, че не съм сигурен дали не е дъщерята на Ан Болейн. Една от неговите 6 съпруги, като де-факто само Джейн Сеймур му ражда мъжко дете, което е и неговата цел. Но най-великият му наследник това е Елизабет I. Много изчерпателен орго. Страхотен управник е била Елизабет I. И тя, освен това, се вижда, че е била и моден диктатор. Въвежда модата ярко-бяло лице да има контрастни червени устни. Стоян, следваща сфера и за колко точки? Нарцис за 5. В кого се влюбва красивия младеж Нарцис от известната дървогръцка легенда? Емо? В своя образ. 5 точки влиза твоята банка в един отговор. Така, на къде продължаваме, Емо? Оставаме ли в тази сфера или? Не, мисля да пробвам с уши, нос, гърло за 20 точки. Кое голямо сражение по време на сръбско-българската война се свързва с местността Три уши? Теодор. Мисля се за битката при Сливница. Правилен отговор! Какво още знаеш за битката при Сливница? Битката при Сливница е, може би, най-важното сражение през сръбско-българската война. При битката при Сливница основните български части, които са разположени по границата с Сърбия, се опитват всячески да задържат сръбската армия, докато подкрепленията от границата с Турция пристигат. Има толкова голяма армия българска по границата с Турция, тъй като след съединението България очаква война от страна на Турция, а не от страна на Сърбия. След като Сърбия напада България, тези части от Турция трябва да се прехвърлят възможно най-бързо. Това става с много бърз изморителен марш, но българските войски все пак успяват да стигнат на време, изключително изморени. Много от конете по пътя са умрели от умора, но те все пак се включват в битката и успяват да я спечелят, въпреки че сръбската армия е по-голяма от тях, дори след пристигането на тези подкрепления. Изключително пълен и точен отговор. Аплодисменти за Тео. Теодор, следваща сфера за колко точки? Уши, нос, гърло за 10 точки. Коя известна пещера се намира в триградското ждрело в Родопите? Вале? Дяволското гърло. И 10 точки за твоята банка. Верен отговор. Защо се нарича дяволско гърло?
Знаеш ли? Ами входа и прилича на дяволска глава, доколкото съм запознат. И оттам местните хора затова се нарекли дяволското дърво. Точно така. Валери, следващата сфера? Предлагам да останем в същата сфера с въпроса за 40 точки. Какво е епистаксис? Теодор? Отново стрелям на посоки. Възпаление на научната мида. Как стигна до този извод? Много ми е интересно тези. Никак. Стрелям много на посоки. Трябва да ти кажа, че това ще излезе през носа. Грешен отговор. Валери. Мисля, че става въпрос за медицински термин. Заболяване в областта на носа. Не мога да приема отговорът и за верен. Стоян. Стрелям на посоки, нос на преграда. Не е нос на преграда. Айде, Емо, последен шанс. Ушната ципа като преграда, мисля, че между средното и вътрешното ухо не съм сигурен. Добре, че си музикант, а не лекар. И това не е верният отговор. И така, ще ви кажа, че всеки един от вас е имал епистаксис. А това означава кървене от носа. Мисля, че, Валери, всичко отново е в твои ръце. Затваряме ли тая сфера или ще опиташ някой? Не, искам да опитаме въпросът за 20 точки в сфера червило. Коя известна модна дизайнерка съветва? Ако си тъжна, сложи си червено червило и атакувай. Теодор. Коко Шанел? Браво, Теодор! Още 20 точки в твоята банка. Следваща сфера за колко точки? Пушено с гръло за 5 точки. Кой нос представлява най-източната точка на Стара планина и основно разделя Българското Черноморие на северно и южно? Валери? Нос Емине. Нос Емине. Еми да, еми не, еми 5 точки близо твоята банка. Валери, следваща сфера. Предлагам на колегите да видим какво се крие зад въпроса за 10 точки. Герой на 4 лапи. Как се казва домашният любимец на Мики Маус? Стоян. Плуто. Браво, Стояне! Още 10 точки в твоята банка. Така, Стоян, продължаваме нататък. Следващата сфера за колко точки? Нека затворим герой на 4 лапи. Кой изрича думите? Клепачите ти натежават, ти заспиваш, ти вече не си котка. Теодор. Алф. И 5 точки в твоята банка. Как продължаваха думите? Ти не си котка, ти си геврек. Точно така. Ах, този Алф. Теодор, останаха 2 сфери. Нека да пробваме с нарци за 20 точки. Песен на коя българска New Wave група е Нарцис? Теодор? Мисля се за Пив. Не е Пив. Втори, трети, четвърти шанс. Валери? Клас. И Клас е грешен отговор. Емо? Хиподил. Минаваме през българските рок-банди. Е, така. Да. Но не мисля, че ще налучкаш. Стоян, всичко е в твоя ръце. Нямам отговор в главата си, бих пробвал с Авеню. Не е и Авеню. А в самия въпрос има подсказка. Българска New Wave група. Верният отговор е Нова генерация. Може би най-първата и най-известна българска New Wave група. И нейният фронтмен се казваше Димитър Воев. Теодор, всичко е в твоя ръце. Нарце за 10 точки. Кой известен психоаналитик налага термина нарцисизъм? Валери. Зигмунд Фройд. Защо не си усмихна, Валери? Верен отговор и 10 точки ми на това табак. Какво още знаеш по тази тема? Не знам много в интерес на истината, но все пак това е едно самовлюбване на човека в собствените си възможности, в собствените си качества, което води до заслепяване на реалната преценка. Точно така. Зигмунд Фройд има есе по тази тема и то е озаглавено за нарцисизма. И той предполага, че изключителното себелюбие може би е компонент на човешката психика. Но дали този компонент трябва да бъде лекуван, няма окончателно мнение. Валери, останаха 2 сфери. 3 въпроса.
Предлагам да затворим темата Нартис за 40 точки. Кой немски писател е автор на романа Нарцис и Голдмунд? Теодор? Ще пробвам с Ерих Мария Ремарк. Няма такъв роман в неговата библиография. А, Стоян. Това, което първосигнално ми идва, е Георг Бюхна. Не и Георг Бюхна. Трети, четвърти шанс. Емо и Валери. Явно ще трябва да ви дам верният отговор. Сигурен съм, че Стоян. Неговото име е с две Х. И се казва Херман Хесе. Романът Нарцис и Голдмунд е един от шедьоварите на модерната европейска класика. Така остана една единствена сфера. Валери. Въпросът за 40 точки. Тази сфера. На кой столичен булевард се намираше култовият клуб от 90-те години? Стоян. Цар Освободител. На Цар Освободител? Да. Близо е до градинката на Кристал. Точно срещу нея, ако не се лъжа, беше Червило. И те 40 точки влизат в твоята банка, което значи, че ти повеждаш в резултата. Само един въпрос преди края на първи кръг. Да видим какво се случва с временното класиране. Стоян е начало с 60 точки, следван от Валери и Теодор с по 45 точки в своите банки. Емо, само 5 точки успя да запишеш първи кръг. Останаха едни 5 точки, които даже и да влезат в твоята банка, няма ти помогна да прескочиш във втори кръг. Но къде ще отидат тези последни 5 точки от първия кръг, ще разберем веднага след рекламите по БНТ. Останете с нас, връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите ни 5 точки. В Сера Червил очакват своят нов собственик. Ето го и въпроса. Кой известен български поп-рок дует изпълни песента Червил? Стоян. Мисля, че Дони и Момчил. Може ли да ми запееш малко от тая песен? По-добре не. Мисля, че припева беше накрая Червило за теб и за мен. Точно така беше. Червило за теб и за мен. И тези 5 точки влизат в твоята банка. Ето го и резултата. 65 за Стоян начело и по 45 за Теодор и Валери вляво и дясно. Да видим с Емо обаче какво се случи в първи кръг. Къде си изгуби, приятели? Притеснението така не изигра лоша шага. Оттам нататък и върху самата бързина на въпроси, на които знам отговора, но бързината основно. Аз ти благодаря за усмивката. Благодаря ти за смелостта, благодаря, че имаше куража да дойдеш при нас. Благодаря. Така че изпращаме те с аплодисменти. Благодаря ви, всичко добро желая. Много ти благодаря. Голям фан на предаването съм, със сигурност пробва моите знания, както и научавам много нови неща. И в същото време, нали, баше ми интересно как е на място в студиото. Приканвам всеки, който се колебае дали да участва или не, да го направи задължително, защото изживяването е перфектно. По нашите правила, Стоян ще стартира вторият тур. Но преди Стояне ти да направиш твоят избор, ето ги и сферите на познания във втори кръг. Театър, музика от 80-те, олимпиада и филми. Стоян, какъв ще бъде твоят избор за старт на втори кръг? Филми за 30 точки. Пилиха! Риба. Кебапчета. Така, Валери, слушам те. Българският игрален филм «Вилна зона» с участието на Иско Финци, Вълчо Камарашев и други български актьори. Знаеш, пак тези 30 точки влизат в твоята банка. Защото въпросът щеше да прозвучи така. Какво е заглавието на филма, който току-що видяхме в видеоматериал? А коя беше дамата, която разнасяше тези вкусоти? Паскаля.
Катя Паскалева, разбира се. Валери, следващата сфера за колко точки? Предлагам да остане в същата сфера с въпроса за 50 точки. Времето лети. Не се знае, ако легнем с нея като мъж и жена, няма ли да усъмнем като братче и сестриче? На това кръстопът, че тъпча цял живот и не зная кой път да хвана. Той е възел, отдалече се завърза. Валери, слушам те. Мисля, че гледахме кадри от българският игрален филм по сценарий на Николай Хайтов, Орисия. Какво да ти кажа, Валери? Играеш без да ти задавам въпроси и печелиш поредни 50 точки. Въпросът ще да бъде по мотиви от чие произведение е създаден този филм. Орисия. Верен отговор, Николай Хайтов. Неговият разказ Дървишово семе. За любовта и пречките в традициите и миналото. И така, Валери, следваща сфера за колко точки? Нека да затворим с майсторския въпрос. Сфера филми. Вчера ми се стори, че ме мразиш. Толкова ли съм ти неприятен? Неприятна ли съм ти? Но аз приличам на нея. Отказ от кой филм видяхте? А този филм се казва Последната възможност. Сценарият е написан по Тази смъртна любов на Илия Велчев. А Последна възможност е първият български филм, заснет по така наречения видеоспособ. И така, Валери, продължаваме нататък. Затворихме филми. А сега какво ще отворим? Сферата музика от 80-те с въпроса за 50 точки. Валерий, слушам те. Видяхме кадри от изпълнение на известната българска певица от този период от 80-те години, Венета Рангелова. Верен отговор, Валерий. Още 50 точки в твоята банка. Стоян, Теодор, какво ще кажете за Валерий? Прекрасно представяне за сега. Шампион, нали? Шампион. Момчета, очаквам малко по-голяма активност от вас. Втория кръг е неговата сила. И така, Валерий, продължаваме напред. Следваща сфера. Предлагам да останем в същата сфера с въпросът за 80 точки. Но защо ли тази вечер не при мен? При тебе вече тя се спря и си усмихна. Чухте песента на братя Аргирови от едноименният им дебютен албум. Как се казва тази песен? Валери? Мисля, че първият албум на братя Аргирови се казваше До вчера. Това е песен от този албум, но не е името на албума. Втори и трети шанс с Стоян и Теодор. Верният отговор е Момиче за двама. Това е първият албум на братя Аргирови, който излиза през 1983 година. И много от най-популярните песни на братя Аргирови са точно от този албум. Валери, следваща сфера за колко точки? Предлагам да затворим сферата музика от 80-те с въпроса за 30 точки.
странните релси живота. Смина до край нас до това. И остава след тебе доброто. Ако бил си добър в този свят. Любовта, любовта. Валери, слушам те. Това беше нашата известна певица Кристина Димитрова в песен по музика на Любомир Дамянов. Ако не беше избързал, Валери, сигурно щеше да ми дадеш верен отговор. Но, Стоян и Теодор, всичко е във ваши ръце. Как продължава текста на песента? Верният отговор е любовта, любовта, само тя любовта. Валери, затворихме две сфери. До тук във втори кръг ти си дал три верни отговора. А пък Стоян и Теодор само гледат. Остана театър и олимпиада. А сега на къде? Предлагам на колегите да видим какво се крие във въпроса за 50 точки в сфера олимпиада. Един такъв състезател като мен и този, който ги е преживял тези 30 минути, никога няма да ги забрави. Няма да забравя, няколко пъти смениха класирането на таблото. Бях втора, бях първа, после пак втора и естествено останах втора. Ще ги запомня, но аз мисля, че трябва да се гледа позитивно на това, защото тези 8 години назад ми дадаха възможност да направя една наистина страхотна спортна кариера в моя живот. На коя олимпиада Румяна Нейкова стана втора на скиф след фотофиниш? Валери. 1988 година в Сеул. Руми Нейкова в Сеул, Валери. Бъркаш годините. Втори и трети шанс. Стоян и Теодор. Теодор. 2000-та година. Къде? Не си спомням. За да приема твой отговор верен, трябва да ми кажеш къде е била тази олимпиада. Може би в Рим? Бъркаш. Стояне, всичко в сърце. 2000-та в Сидни. Печелиш 50 точки, Стоян. Точно така. Тогава на тези олимпийски игри съдиите имат нужда от 30 минути, за да определят кой е победител. Те са превъртали напред-назад лентата, гледали са фотофиниша, чудили са се и най-накрая за нашото момиче остана сребърния медал. Но 8 години по-късно тя спечели златото в Пекин. Ето това е шампионката Руми Нейкова. Стояне, следваща сфера за колко точки? Олимпиада 80. Кой български борец печели златен медал в категория до 70 кг на Олимпийските игри в Токио? Валери. Петър Киров. Не е Петър Киров, Валери. Втори и трети шанс. Стоян и Теодор. Стоян. Симеон Щерев. И Симеон Щерев не е. Теодор, имаш ли решение? Нямам отговор. Това е Еньо Вълчев. Големият наш шампион в свободния стил. Той печели бронзов медал от летните олимпийски игри в Рим, златен от игрите в Токио и сребърен от олимпийските игри в Мексико. Отново всичко е в ръцете на Стоян. Театър или олимпиада? Нека затворим олимпиада. Не, там спокойно ставах трети, тъй като имаше много преди мене пистата. Беше много трудно, имаше много падане. Нормално човек да не рискува. А там знаеш, че като забавиш на 2-3 врати, се подсигуриш, не рискуваш и стотните фърчат. Това е. Безвъзвратно. Сега вече виждаш, че в една секунда са по 15 човека в столната купа. Валери, слушам те. Видяхме на кадрите и чухме гласа на големият български скиоропиец Петър Попангелов. Това е така.
Но и това не е верният отговор, Валерий, на въпроса, който не чу. Ето го и него, втори, трети шанс. На колко олимпиади е участвал Петър Попангелов? Теодор. 4. Верен отговор е 30 точки за това таба. А можеш ли да избориш кои са тези олимпиади? Ами едната със сигурност беше тази в Сараево. Мисля се, че участваше в олимпиада през 88 година, но не съм сигурен и това са ми предположенията. Да, Сараево е 84-та, Калгари е 88-та, да. И предишните две. Да. Ейнсбрук 76-та и Лейк Плесид 1980-та година. Голям, голям, голям Петър Попангелов. Съвсем скоро, между другото, един негов братовчет беше на вашите места и игра в последния печери. Аплодисменти за Пепи Попангелов. Теодор, мисля, че всичко е в твои ръце. Една единствена сфера – театър. Нека да пробваме с 30 точки театър. Теодор, слушам те. Големият български магиосник Астор. Аз знаеш ли какво виждам? Как едни 30 точки влиза в твоята банка? Верен отговор! Въпросът щеше да прозвучи така. Видяхте мага Андраник Арабаджиан. Какъв е неговият артистичен псевдоним? И ти правилно отговори Астор. Астор за сега, между другото, е единственият европеец, който е носител на Оскар за магично изкуство. И той е изнесъл повече от 15 000 спектакъла в целия свят. Наистина, един от най-големите български магове. Теодор, останаха два въпроса в сфера театър. Нека пробваме с театър за 80 точки. Ще излезем точно с театър, да ги стигна. Пеете коктейла, ла-ла-ла-ла-ла, после шампанско, накаркаме да пием много. Ще ми дадеш ли нещо за ядене? Сандвич? 4. Какво сандвич? Години. От какво? Кой е автор на пиесата «Каквато ти ме искаш», която е играна в Народния театър Иван Вазов? Това е постановка на Луиджи Пирандело. Някои считат, че неговите трагични фарсове са предшественици на театъра на абсурда. Самия Пирандело е удостоен и с Нобелова награда за литература. България спектакъла е на режисьора Теди Москов. И той получава наградата Аскер през 2015 година точно за тази постановка. А самата Ернестина Шинова превежда романа от италиански точно за него. Така, да видим какво се случва. Един въпрос преди края на втори кръг. Начело е Валери с 175 точки, следван от Стоян на второ място с 115 точки. Теди е с 105 точки на трето място. Очакват ви едни 50 точки. Те могат да преобърнат цялото класиране. За сега Стоян се класира за трети кръг. Но ако Теодор знае верният отговор, той ще се класира за финал. Но какво ще се случи, ще разберем веднага след рекламите по БНТ. Останете с нас. Връщаме се след минутка. Ето го и въпросът за 50 точки. Актьор с над 100 роли в театъра. Може би почти толкова в киното и телевизията. Казват, че има глас за милиони, озвучаващ актьор. И с едно поредно признание. Насред пандемията при това получено. Награда ИКАР 2020 за изключителен принос към българския театър. Здравейте! Здравейте! Да казвам ли честито за наградата или да изчакаме церемонията, която по обясними причини не може да се състои все още? Абе, да я взема пък тогава. Айде сега, да не размислят. Да не направим, да, някаква грешка. Не. Валери, слушам те.
Мисля, че видяхме интервю с големия български актьор, който наистина печели наградата Икар, Марин Янев. Марин Янев е верен отговор и ти носи 50 точки в твоята банка. А да видим ние какво се случва в края на втори кръг в днешният епизод. Валерия начело с 225 точки, сигурен финалист. Вторият сигурен финалист се нарича Стоян с 115 точки в неговата банка. Само 10 точки разлика труда. Какво ти обягна във втори кръг? Изостанах и се опитах да наваксам. Успях до някъде да наваксам, но недостатъчно. Успя ли да се забавляваш поне? Изключително. Обещаваш да останеш с нас и от другата страна на екрана? Със сигурност, да. Аз се надявам много повече млади хора като теб да се запишат, да дойдат да играят при нас. Става много лесно. Става за броени минутки на сайта на БНТ, нали? Да. Няма нищо трудно. Абсолютно. Теди, ние ти изпращаме с много аплодисменти. Пожелавам ти много сбъднати мечти, приятелю. Радвай се на живота и му се наслаждавай, защото той наистина е прекрасен. За мен беше удоволствие. Аплодисменти за тел. Стратегията ми беше свързана с това, ако мога да елиминирам по трудните въпроси с повече точки, по-късно малко трябваше да адаптирам тази стратегия. В крайна сметка обаче всичко се стече до знанията, които имах и които нямах. Последният печели е едно изживяване. Без значение колко точки успееш да спечелиш и колко не. Винаги можеш да извлечеш една обща култура, можеш да се запознаеш с интересни хора и като цяло една прекрасна емоция, която не се струва да бъде пропускана. И така, ето че вече дойде трети кръг в днешният епизод. Валерий и Стоян. Стояне, по нашите правила ти получаваш правото да стартираш трети кръг. Избирайки сфера за теб, но и за Валери. Сега е момента да нагласиш твоята стратегия, защото в трети кръг разиграваме 600 точки. Наблюдавал съм какви ли не обрати. Но, нека да те запознае с сферите в трети кръг. Сан-Франциско. Геройствата на Херкулес. Литературни термини. Подводен свят. Думи, които започват с про. И думи, които започват с анти. И така, направи ли твой избор? За себе си и защо? Да, направих своя избор. Геройствата на Херкулес избирам. Вау! Харесвам митологии, в частност гръцката митология. Смятам, че това е тема, където бих могъл да покажа повече, отколкото показах предходния кръг. Стискам палци. Докато за колегата и съгражданин избирам Сан-Франциско. Защо му даваш Сан-Франциско? Имаш ли някакво обяснение? Ами, принципно, за един град може да се пита въпроси относно... могат да бъдат зададени въпроси относно много сфери. Тоест, нещо не толкова, как да го кажа, центрирано като геройствата на Херкулес, по-скоро нещо по-обширно. Ти би ли избрал за себе си тази тема? Не. Затова я даваш на Валерия, нали? Имам тази възможност. Да изчистим слабите карти от твоята гледна точка. Но... първо да се сблъскаме с геройствата на Херкулес. Твоята първа минутка в трети кръг започва сега. Както знаем по заповед на Евристей, Херкулес извършва 12 подвига. Допълни следните 10 с верният отговор. Херкулес убива немейският. Лъв. Правилен отговор. Убива също лернейската. Хидра. Правилен отговор. Улавя ериманския. Глиган. Правилен отговор. Изчиства авгиевите. Обори. Правилен отговор. Избива стимфалийските. Птици. Правилен отговор. Окрутява критския. Бик. Правилен отговор. Взима колана на царицата на амазонките. Пас. Отвлича кравите на великана. Пас. Отнася златните ябълки от градината на... Хесперидите. Правилен отговор. Улавя и извежда от подземното царство триглавото куче. Цербер. Правилен отговор. Взима колана на царицата на амазонките. Хиспасия. Грешка. Хиполита. И то в последната секунда даде грешен отговор. 8 верни отговора в тая сфера. Браво, Стоян. Много добра стратегия. Ето го и последния въпрос, който не успя да отговориш. Отвлича кравите на великана Герион. Много добра игра. Да видим обаче какъв ще е отговора на Валери с Сан-Франциско. Твоята първа минутка в днешният епизод започва сега. В кой американски щат се намира Сан-Франциско?
Калифорния. Правилен отговор. Кое транспортно средство е една от най-големите забележителности на града? Правилен отговор. Как се нарича мостът, превърнал се в емблема? Golden Gate. Правилен отговор. Как се нарича известният затворнически остров? Алкатрас. Правилен отговор. Кое известно протестно движение процъфтява в средата на 60-те години в Сан-Франциско? Кой прочут вид панталони от здрав плат е създаден в Сан-Франциско като работно облекло? Дънките. Правилен отговор. Джинсите. Учредителният акт на коя международна организация е подписан в Сан-Франциско след края на Втората световна война? Пас. Под кое име е известна меката на компютърната индустрия в близо до Сан-Франциско? Силицива долина. Правилен отговор. Името на известен криминален телевизионен сериал от 70-те години с Майкъл Дъглас? Пас. Какво бедствие налага градът да бъде почти наново построен през 1906 година? Пас. Кое е известно протестно движение разцъфа средата на 60-те години в Сан-Франциско? Твоята минутка приключи. Ето ги останалите въпроси. Кое е това известно протестно движение, което процъфтява в средата на 60-те години в Сан-Франциско? Хипи движението. Учредителният акт на коя международна организация е подписан в Сан-Франциско след Втората световна война? На Организацията на Обединените нации. ООН. Името на известен криминален телевизионен сериал от 70-те години с Майкъл Дъглас се нарича Улиците на Сан-Франциско. И последният въпрос от твоята сфера. Какво бедствие налага градът да бъде почти наново построен през 1906 година? Земетресение. Доволен си от играта си? Бих казал да, имах още една-две възможности за точки, но... Доста добре. Доста добре. 6 верни отговора в сфера, която, разбира се, не си си избрал ти. Стояне, ти доволен си от твоята стратегия? Да. Отново всичко в твоя ръце. За втория спринт отново ти избираш сфера за теб и отново сфера за Валери. Какъв е твоят избор? За себе си избирам подводен свят. Защо? Аз съм зодия Риби, водна зодия, така че може би ще бъда в свои води. Мислих, че си водолаз. Предстои да видим. Предстои да видим. Какво даваш на Валери? Литературни термини. За един човек, който е филолог. Да видим дали си направил правилният избор. Но преди това отиваме да погледнем подводния свят. Стоян, твоята втора минутка започва сега. В коя държава е роден Жак-Ив Кусто? Франция. Правилен отговор. Какъв е обичайният материал за направа на леководолазни костюми? Неопрен. Правилен отговор. Кой морски бозайник е рекордьор в гмуркането на големи дълбочини? Синкит. Грешка. Кашалот. Кои микроскопични организми се намират най-долу в морската хранителна верига? Планктона. Правилен отговор. Как се нарича легендарният изследователски кораб на Жак-Ив Кусто? Пас. Как се нарича подводницата на капитан Немо? Наутилус. Правилен отговор. Кои морски обитатели се състоят от 98% вода? Медузите. Правилен отговор. Каква риба е Немо от известният анимационен филм? Риба клоун. Правилен отговор. Коя е най-голямата система от коралови рифове и острови на Земята? Големия бариерен риф. Правилен отговор. Хидростатичен спускаем съд за дълбочинни изследвания се нарича? Батискав. Правилен отговор. Как се нарича легендарният изследователски кораб на Жак-Ив Кусто? Пас, не мога да се сета. Калипсо! Браво! 8 верни отговора, мисля, че е много добре стоян. Браво, аплодисменти. Валери, какво ще кажеш? Много добра игра. Нали? Майстър. Смяташ ли, че Стоян е човека, който би могъл да те детронира днес? Ще видим. Има сериозни знания. Има още 3 минути, има още 300 точки, но явно само човек от Благоевград може да измести от лидерската позиция. Дето се казва, само бяла нинджа може да убие бяла нинджа. Но да видим какво се случва с литературните термини. Готов? Да. Твоята втора минутка в трети кръг започва сега. Главният положителен герой в драматично или белетристично произведение се нарича? Пас. Изразяване на отвлечено понятие с конкретен образ, иносказание. Пас. Върхна точка в сюжетното развитие на литературно произведение. Комбинация. Правилен отговор. Съзвучие на думи в края на два или повече стиха. Асонанс. Грешка. Рима. Персонаж, намираш се в опозиция или конфликт с положителният основен герой е? Пас. Последната част на художествено произведение, която разкрива съдбите на героите след развръзката в турбата. Епилог, правилен отговор. Основен повтарящ се мотив в литературно произведение или група произведение? Сюжет. Грешка. Лайт мотив.
изобличителна публицистична творба с обществено-политическа тематика и сатиричен уклон. Фелетон. Грешка. Памфлет. Думи, различни по звуков състав, но близки по значение. Синоним. Правилен отговор в последната секунда. Ето ги останалите въпроси. Художествено преувеличаване се нарича хипербола. Главният герой в драматично или белетристично произведение се нарича протагонист. А изразяване на отвлечено понятие с конкретен образ и иносказание се нарича алегория. И персонаж, намираш се в опозиция или конфликт с положителният основен герой, се нарича антагонист. Доволен ли си от играта си, Валя? Не. Мисля, че тук Стоян леко те подхлъзна. Но пък Стояне, сега виж какво се случва, защото за финалния спринт Валери ще избира сфера за себе си, но и за теб. 40 точки разлика. 125 на 165. Сега ще видим дали шампионът е шампион. Дали може да обърне матча с стратегия и знание. Валери, всичко е в твои ръце. Аз не виждам особена разлика в тези две теми. За мен избирам думи, които започват с про. За колегата Стоян, думи, които започват с анти. Добре. Да играем. Да играем. Твоята последна минута в днешният епизод започва сега. Усъвършенстване в процеса на развитие, напредък. Прогрес. Правилен отговор. Представител на обвинението в съдебния процес. Прокурор. Правилен отговор. Покровителство, поддръжка от страна на влиятелно лице или институция. Протекция. Правилен отговор. Съвкупност от начини и лечебни средства за предпазване от определена болест. Пас. Масово разпространяване и разясняване на идеи с цел привличане на симпатизанти. Пропаганда. Правилен отговор. Странично очертание, страничен вид на нещо. Профил. Правилен отговор. Лице, което говори от името на Бога и предвестява бъдещи събития. Пророк. Правилен отговор. Основна трудова дейност при човека, за която той се квалифицира и с която се прехранва. Производство. Грешка. Професия. Първоначален образец, първо образ на нещо. Прототип. Правилен отговор. Един от титаните в древногръцката митология, който дава огън на хората. Прометей. Правилен отговор. Съвкупност от начини и лечебни средства, които предпазват от болест. Твоята минутка свърши. Става дума за профилактика. Доволен ли си от играта си, Вале? Бих казал да. Имах още една възможност да отговоря. Това е играта. 8 верни отговора. Успя да стопиш 80 точки от сметката на Стоян. Стоян има право на финалния спринт. И всичко е в негови ръце. Така че само след една минутка ще разберем името на новият или старият шампион в последния печели. Стояне, готов ли си? Да. Твоята последна минутка в днешният епизод започва сега. Старинен, ценен или рядък предмет? Антика. Правилен отговор. Трагедия от Софокъл. Антигона. Правилен отговор. Течност, която не замръзва при ниски температури. Антифриз. Правилен отговор. Противник на Христовото учение, безбожник, дявол, сатана. Антихрист. Правилен отговор. Търговец на старинни предмети. Антиквар. Правилен отговор. Съединение, използвано за намаляване или премахване на трупването на статично електричество. Антистатик. Правилен отговор. Противоотрова. Антидот. Правилен отговор. Чувство на спонтанна неприязан към някого или нещо. Антипатия. Правилен отговор. Нещо противоположно по свойства и качествата си на друго нещо. Противоположност. Антипод. Правилен отговор. Средство за обеззаразяване или за предпазване от инфекция. Пас. Средство за обеззаразяване или за предпазване от инфекция. Не мога да се сетя в момента. Опитай пак. Имаш 3 секунди. Това беше краят на една ера, Валери. Имаме нов шампион и той се казва Стоян и пак от Благоевград. Браво, Стоян. Щастлив ли си? Да. Само да ще кажеш. Ами, вижте, аз харесвам олимпийския принцип, че всеки има право на участие, но добавям от себе си, нека опитай да победи. Радвам се, че ми се получи тази вечер. Ти победи 10-кратен шампион, Стояне. Браво. Валери, как се чувстваш, приятелю? Все пак предаваш тафетата на градски. Разбира се, на способен, на млад човек, който има много хубави, така дълбоки познания, широки. И му пожелавам успех за напред. Според теб, какво се обърка днес?
как да ви кажа, има една фраза, кондурджията бос ходи. Мисля, че на моята сфера, в моя гьол, се поизложих малко литературните термини. И във втората част на играта също можех да събера повечко точки. На игра като игра. Игра. Знаеш ли, Валери, за кое най-много ме яд? Че днеска няма да ядеш баница. Валери, направи страхотна игра. Между другото, 10 поредни победи малко са способни да направят. А Стояне, този въпрос, на който ти се чудеш и какво да отговориш, е свързан и с нашето ежедневие. Средството за обеззаразяване и за предпазване от инфекция се нарича антисептик. Сползваш го всеки ден по десетки пъти. Да изпратим Валери с много аплодисменти. Поздрави на твоята фамилия. Благодаря. Продължай да бъдеш с нас. Довиждане, благодаря на екипа. Ще ви липсваш. Благодаря ви на мен. Чудесен екип, чудесно състезание, прекрасен водещ. Пожелавам успех на Стоян и всичко добро. Аплодисменти за Валери и поздрави на Благоевград. Обикновено всички, всички може да проследят моята игра в, назад във времето. Аз финиширах около 350-300 точки. Този път влезах с малко по-нисък резултат в последния финален кръг. И стратегически колегата постъпи по-правилно. Може би избра по-правилните теми. Но не виждам никаква драма в това нещо. В крайна сметка това е една игра. Това състезание е прекрасно, което аз и друг път съм наричал Олимпиада, енциклопедика. Е все пак не само познавателно, но и забавно състезание. Трябва да се стремим да бъдем позитивни, отворени към знанието, но също така и да търсим известно удоволствие, забава от нашето участие в тези състезания. Как се чувстваш да си сам най-накрая в това студио? Честно казано, притеснен. Защо? Ми лесното свърши. А? Ами, дойдох тук, никой не ме познаваше, успях да победя. Следващия път вече ще дойда като победител и ще има очаквания. Така е, както казват алпинистите, не е толкова трудно да изкачиш един връх. По-трудно е да се задържиш горе и след това да слезеш. Но, аз се надявам това да не е било някаква случайност. Следващия епизод Жълтата банка отново ще те очаква, за да продължиш напред. Колко дълго и колко далече, сам решаваш. А сега? Сега е време за празнуване, защото така правят шампионите, нали? Така е. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Останете с най-важното от деня. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да бъдете богати на приятели и богати на емоции.